Чупенски, когато е европейски шампион, трети на световно, втори, трети на световна купа, създател на клуб Славия София. Er liebt die Mutter und von der Seite den Fisch gibt ihr selbst. Dieser häutet sich vor leerem Hoden, die alte Haut fällt auf den Boden. Цветан Хадживанов, занимавам се с бокс цял живот. Дядо ми е мой треньор, Емил Чубенски също. 8 пъти съм шампион на България. Участвам в европейски турнири. Международни други турнири, победи в Румъния, в Крайова. Der Fisch frisst sich zum Mund, die Kieme blutig noch vom Saugen an den roten großen Augen. Leichtzeit. Сега отскоро федерацията вече е на много по-добро ниво и може да стигне до много далече. Преди беше по-трудно, сега е по-добре. С базата ли имаш предвид? И с базата, и с подкрепа от федерацията. Аз съм ходил на европейско, не съм имал дори екип, с който да представя България. Сега вече много по-добре. Като изключим Кворат Пулев, смяташ ли, че българският бокс е на световно ниво? Да. Имаме много добри боксери, много талантливи. Само желание малко не липса. И това ще става. Благодаря, успех! Благодаря. Съществува 2-3 години. Бог за всички. Тези, които нямат частни клубове, може да играят в клубата, който федерацията го основава. И които нямат клуб и няма къде да играят, играят толкова от нашия клуб. Каква е възрастовата група, която играе тук? Тук всяко има. Деца, юноши, мъже, жени даже има. Всяко. Тоест няма ограничение във възрастта, в пола? Няма. Даже идват хора на 50 години или повече. Може ли да ни изборите някои от боксерите, които са ваша гордост? Които възлагате надежди големи? На кои избори? От вашите боксери, които? За сега ние сме от скоро, ние сме от миналото лято почнахме тук да тренираме и има едно-две момчета. Сега в Русе бяхме на състезание на момиче, стана стълбо на републиканското първенство. Сега тия младежите в земя на Дълги Съмица в Пазаджик. Там ще играят, след това в Сливен за мъже и по-големите гладкия. И календара ни има тук и ще мисля да участваме на всяка състезание. Тоест програмата ви е пълна за годината? Да. Имате участие на всякъде? Да. Смятате ли, че нашия бокс е на добро ниво? Има ли какво още да се желая в организационен план, технически? Организационен шефа на федерацията Краси дава мило и драго за бокса. Даже и от него си, като се вика, вади пари, за да помогне за екипировки, за всичко. И миналата година имаше някаква анкета, че на всеки два дена сме взимали медал. Няма значение от клуба на това. Той за България говори? Да, да. На националните отбори. И станахме първи на европейското, които са в европейската общност. На световното за юноши направихме световен шампион. И добре да бива за сега. Разкажи ми за Благой Найденов. Какво знаеш за него? Еми, ние сме от малки постезания заедно. Много талантлив, много добър боксер. А според мен направи грешка, избърза. Със сигурност избърза, защото две години горе-долу му оставаха до Олимпиадата. Щеше да се утвърди на мъже и може би тогава щеше да има много голям успех в професионалния бокс. Само че избърза, според мен. Но му предстоят още много срещи. Еми, предстоят му, да, обаче
няма да е лесно. Той още първия матч нали, загуби и му е трудно. Пък за по-напред какво говорим. Доколкото знам, ще ходи в Америка. Успехно пожелавам, обаче това е много трудно. Много тежко ще бъде. А ти как мислиш, тук в България или е по-подходящо да се тренира бокс или в Германия или в Америка? Еми зависи, то трябва да израснеш първо тук, за да отидеш в Германия или в Америка, където и да било. Така че все от някъде трябва да се почне, по-добре е тук. Според тебе, коя школа е така най-изявена в бокса? Виждаме, че е американската, германската, украинската вече. Еми, да, навсякъде има добри боксери. Талантливи, може би германската, ама все пак то си въпрос на вкус. Американска също, Флойд Мейуедър е там, любимец сами. Кой ти е любима боксер? Флойд Мейуедър. Сега му пръсти на него матч, с мен и Пакьяо, ще видим какво ще стане. Това ще е най-очакваният двубой, най-очакваната среща въобще за всички времена. Как ти коментира срещата Пулев Кличко? Пулев Кличко? Еми, добре се представи нашия. Само че толкова му позволи съперника. Толкова му позволи Кличко. Но той е много добър боксер. Там при него е съвсем различно. Нивото и всичко. Смяташ ли, че Кобрат все пак може да стане за по-нататък? Докато Кличко държи титлата, не. Тази година през август месец предстои европейско първенство. Да. Тук е в България. Да. Президента на федерацията извоила квота за европейско първенство, което ще се състои в България август месец, не знам точно датата. И се надявам да вземем повечко медалята. Какви са вашите прогнози за медалите? Какво можем да очакваме? Поне 3-4 медала, смятам, че имаме злато шанс. Имаме ли шанс да вземем? Имаме и злато, но малко по-трудно ще. Успех!